Покажи къде е Бел. Къде е Бел? Къде е Бел? Да, това е Бел. Браво! А къде е Арора? Арора! Браво! Къде е Тиана? Тиана, браво! А къде е Амбър? Къде е Амбър? Не, дай пепеляшка насам, Ариана. Къде е Амбър? Къде е Амбър? Амбър и София! Ей! Арианичка, къде е Снежанка? Къде е Снежанка? Снежанка, миличко, къде е Снежанка? Снежанка. Това е Ариел. А Снежанка? Точно така. Това е Снежанка, миличко. Браво. А пепеляшка? Коя пепеляшка? Къде е пепеляшка? Браво. Покажи на мама. Покажи на мама, пепеляшка. Покажи. Ариана, къде е Ариел? Къде е Ариел? Ариел. Ариел! Точно така. Това е Ариел. А къде е кончето? Къде е кончето? Къде е кончето? Браво! Браво! А къде е кравата? Му! Браво! Браво на детето! Къде е малкото кученце? Къде е малкото кученце? Ариана. Къде е кученцето, сладурче? Къде е кученцето? Малкото сладичко кученце. Къде е? Къде е кученцето? Къде е кученцето? Ариана. Моля ти се, покажи кучето. А прасето къде е? Къде е прасето? Да, това е кравата. Това е кравата, миличко. А къде е София? Къде е София? Да, браво на детето. Браво. А къде е Амбър? Амбър. Амбър. Точно така. Да. Амбър. Браво. А къде е... Кажи, къде е момиченце? Къде е слона? Къде е слона? Слон. Къде е слона? Слон. Браво! Слон! Слон! А къде е козела? Ме! Козела. Браво! Ей! Браво на Ариана! А къде е зайчето? Кловър. Къде е зайчето, Кловър? Къде е зайчето? Браво на детето! Браво! А къде е пепеляшка? Къде е пепеляшка? Къде е пепеляшка? Къде е пепеляшка, миличко? На масата. Пепеляшка е на масата. Със синята рокля. Точно така, точно така. Пепеляшка. Със синя рокля, като твоите. А Бел? Това е Бел, точно така, миличко. А къде е Рапунсъл? Къде е Рапунсъл? Къде е Рапунсъл? Къде е Рапунсъл, миличко? Няма я Рапунсъл. Няма я. Изгубихме я. Това е козела. Как каза козела? Ме! Ме! Да. И аз сега покажи кученцето. Къде е кученцето? Къде е кученцето? Малкото кученце. Къде е кученцето, миличко? На масата. На масата, Арианичка. Да, това е кравата. Това е кравата, миличко. А къде е прасето? Къде е прасето? Къде е прасето? Арианичка. Къде е прасето, миличко? Намери прасето. Мерси, мерси, мерси. Служи сестричките тук на масата. Ай сега, намери прасето. Малкото прасенце. Арианичка, намери малкото прасенце. Хайде. Арианичка, кажи ябълка. Кажи ябълка. Апъл. Апъл. Ариана, кажи риба.
Fish! Ах ти, умница, хитра. Арианчка, кажи слон. Слон. Кажи шише. Кажи шише. Арианчка, кажи шише. Шише. Айде. Добре, айде, чао.